Четвъртък следобед гледате всеки следобед с мен Криси. Сега започва нашата психологическа консултация и днес ще говорим за петте травми, които ни карат да си слагаме маски. Мой гост е холистичният психотерапевт Лора Джара. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Нека да кажем първо кои са тези пет травми и какво провокират у нас. Това са травми, които предимно се случват в детството, да кажем, дори от момента на зачеването до 6-7 година на детето. Това са травми, които се преживяват емоционално, психически. Много често може да има и физическо изражение във вид на насилие, което вече е крайната форма на причиняването на една такава травма. Травмите първо е травмата от отхвърляне, после травмата от изоставяне, травмата от унижение, травмата от предателство и травмата от несправедливост. Някои от тях като периоди се припокриват. А какви са маските, които слагаме, за да прикрием тези травми? Може би да кажа и малко повече за всяка една травма по-отделно. При травмата от отхвърляне, което се случва в най-ранна детска възраст, още от зачатието на детето до първата му годинка, това е усещането, че детето не е желано, не е искано. То може наистина да не е било искано и желано. Може да е искано друг по-дете, момче или момиче. И детето изживява тази травма и в последствие слага маската на бягащия. На него от самото начало някак си му е отнето правото да съществува. То се чувства незачетено, непризнато, нежелано. И за да избегне в последствие отново преживяване на това страдание, то слага маската на бягащия. Човек с тази маска ще се изолира, ще се опитва да остава сам, тъй като чувството му за незачитане във всяка една ситуация, в която това може да се случи, на него му носи невероятно огромно страдание. И той, изолирайки се, мисли, че се предпазва, но всъщност още повече засилва тази травма. Добре, споменахте, че дори по време на зачатието може да се появи това отхвърляне от страна на родителите. Ако те след това са грижовни и дават обичта и топлината на детето, компенсират ли се или това винаги остава? Зависи колко са осъзнати. Възможно и да се компенсира, но то остава. То остава като един вид усещане, един вид наглас. Защото ако майката не желае това дете, то просто се е случило, както казват, инцидентно или детето е грешка, тази прекрасна дума. Някакси нейната нагласа е, че тя не иска това дете. И то още в утробата може да се почувства отхвърлено. Има изследвания, че такива дечица дори по някой път се раждат и малко по-дребните са доста крехки. И после майката може да се опита чрез прекалена грижа да компенсира това, но тогава пък детето възприема тази прекалена грижа като един вид задушаване. И има същия ефект. Изоставянето на детето под една или друга форма до какви маски води в по-късен етап? Тук вече говорим за маската на зависимия. И като говорим изоставяне на детето, става дума за това, че майката може, майката, бащата, майка, родителите, да кажем, са изключително заети. Може да се наложило да се върнат прекалено дълго, прекалено бързо на работа. Може да са го оставили на бавачка, на дядо, на баба. Може да е всякаква една друга ситуация, която детето да преживее като изоставяне, например да бъде заведено в болница. То не знае какво се случва в този момент. И може да преживее тази травма като изоставяне. Маската, която слагат хората, страдащи от тази травма, е маската на зависим. Те винаги ще се чувстват като малки деца. Ще искат прекалено много внимание, тъй като не са го получавали. И когато искат това прекалено много внимание, те ще се нагърбят с това да бъдат спасители. Те доста често влизат в ролята на жертва. Обратното на жертвата е да бъдеш спасител. И когато те се втурнат да оправят проблемите на другите, да им бъдат техни спасители, се случва така, че те по този начин търсят вниманието, което им е било отнето. Много от тези хора в желанието си да търсят това внимание заемат обществени длъжности, обществени позиции. Много от тях са известни актьори, стават известни актьори и известни музиканти, например.
Те много трудно преживяват самотата, имат невероятен страх от нея. Трудно се справят сами, искат винаги да усещат подкрепата на другите, искат съвет, не защото ще изпълнят препоръката или съвета, а просто за да усетят тази подкрепа. Фиксират ли се в партньора? Възприемат ли го като спасителен пояс? Задушават ли го в този ред на мисли? Да, при тях има тенденция за вкопчване. Тъй като страхът от изоставяне е толкова голям и те си мислят, че ако се вкопчат в партньора си, ако се опитват емоционално и по всякакъв друг начин, чрез шантаж, манипулиране да го държат до себе си, защото това им е заложено, грижи се за мен, обгрижвай ме, абсолютно е възможно да съществува такова вкопчване и в интимния партньор, да. Казахте, че тези травми са провокирани в детството, но на какъв етап започват да се проявяват маските? Едно малко дете може ли да още от рана детска възраст да сложи тази маска или по-скоро в съзнателния ни живот се прикриваме? То още от малко започва да се адаптира към света, който го заобикаля, защото ние се раждаме на този свят абсолютно чисти и автентични. И когато не получаваме отсреща задоволяване на нашите потребности, на изявата на индивидуалността ни, на свободата ни да бъдем това, което сме, ние започваме още от съвсем ранна детска възраст да се адаптираме и да се пригаждаме, така че да получим тази любов, която искаме толкова много. Да си поговорим и за унижението и неговото отражение в психиката ни, в поведението ни. Травмата на унижението настъпва между, може би, годинка и три, тогава, когато детето вече започва физически да се осъзнава. Той иска да яде само, ползва туалетната само, иска да е много по-самостоятелно, иска да изследва и да... Света му е изключително любопитен, иска да изследва и да опознава всичко това. Когато в един такъв момент то е спряно от родителите си по една или друга причина, дали чрез критика, дали чрез забрана, дали чрез непрекъснато упрекване, че не е чисто, че е направило някаква беля, това те приемат като принизяване и унижение. И за да преодолеят тази травма, която им носи такова страдание, се слага маската на мазохизма. Какво се изразява тя? Един човек с такава маска започва да се нагърва с проблемите и отговорностите на другите. И по този начин смята и вярва, че се предпазва от унижението. Когато е винаги на среща, когато поема отговорността на другите, когато се нагърва с техните проблеми и с решенията, когато е изключително много зает, забързан, със страшно много ангажименти, по този начин той компенсира и страха от свободата. Защото ако един такъв човек е свободен, той непрекъснато ще се страхува, че няма да може да си сложи граници, няма да може да се контролира и ще претърпи отново срама и унижението. И така, бидейки зает с всички тези чужди отговорности, на него не му остава време да бъде свободен. Той е много чувствителен, много чувствителен от към критика също така. Някакси му доставя удоволствие и удовлетвореност да страда. Разбира ли човек, че си е сложил маска? Осъзнато ли е това да се опитаме да потушим проблемите от детството с някакъв образ, който всъщност не сме ние? Или то на подсъзнателно ниво? Да, това е несъзнаван, подсъзнателен процес. Но живота е намерил начин да ни сблъска с това, като ни среща с хора и ситуации, които провокират у нас непрекъснатото проявяване на травмата и използването на маската. И ако непрекъснато един човек се сблъска с проблеми и предизвикателства в живота си, те обикновено са повторяеми, винаги може да пожелая да се осъзнае, да прочете, да потърси помощ и да заживее един по-пълноценен и автентичен живот. Може ли сам човек да се справи или трябва да потърси помощ? Трябва ли да дойде отвън спирачката, времето за осъзнаване, това някой да ти каже, виж, ти имаш проблем, това не си ти, това е маска, работи върху това или аз ще ти помогна да работиш върху това? Ами тя мотивацията трябва да дойде отвътре. Защото да се върнем отново на травмата от изоставяне, тези хора, които се преживяват като жертва, много често при тях вече има и когато е прекалено силна тази травма, вече има и физиологично отражение. Те могат да се разболеят само и само да държат някой човек близко до тях,
за да се грижи и да ги обгрижва. Така че дори по един такъв изключително лош начин живота може да ни покаже, че нещо се случва, дори ние да не сме стигнали до някакво осъзнаване или някой ни е казал. Така че да, може и самичък, стига да е отворен и да има желание да чете и да приема нови идеи. Разбира се, винаги може и с помощ отвън. Дали ще е психологическа консултация, терапия, каквото там той прецени, че за него ще бъде най-добре. Предателството до какво води? Предателството води до слагането на маската на контролиращия. Предателството, травмата от предателството се случва обикновено между втората и четвъртата година. Тя се преживява като загуба на доверие в един от родителите. Обикновено това е родители от противоположния пол. Момичето ще го изпита с бащата, момчето ще го изпита с майката. Обикновено тази травма е свързана с травмата от изоставяне. Защото когато детето се е почувствало изоставено и не е могло да се справи с онази ситуация, той прибягва до варианта, в който ще се опита да съблазни несексуално родителя от противоположния пол, за да се почувства детето специално за него. И от тук насетне, не умейки да се справи с това, той си казва: окей, аз сега ще контролирам положението, като стана един изключително силен и властен човек. Аз ще бъда отговорен за мен и за другите. Аз няма да предавам и няма да бъда предаден. И от тук насетне маската на контролиращия е един силен, властови човек. Много често тези хора заемат директорски и менеджерски позиции. За тях е изключително важна репутацията и имиджа. Те не могат да допуснат въобще това, тя да бъде накърнена. И са склонни до, да стигнат до крайности, да лъжат, да деформират истината. Само и само за да не изгубят чувството си за тази силна и важна репутация, която е за тях. Също така, тези хора ще се опитат да ви убедят в тяхната правота, в техните убеждения. А ако вие се съгласите, те могат да ви има доверие. Ако не се съгласите обаче, няма да ви има доверие. При тях е много трудно доверяването. И ще ви подлагат на тестове непрекъснато, за да се уверят, че могат да ви се доверят. И дори тогава пак не е сигурно, че това ще се увенчае с успех. Маската е защитен механизъм. Mm-hmm. Защо трябва да се лишаваме от нея, ако тя ни кара да се чувстваме добре? Ами там е проблема, че тя не ни кара да се чувстваме добре. В общите случаи има едно цялостно усещане за нещастие, за тревожност, за неразбраност, за неприемане. И тъй като в нашите отношения междуличностни, когато не сме открити и директни, когато слагаме маската, няма как да се чувстваме нито щастливи, нито автентични, нито свободни. Но тя е нашият инстинкт за самосъхранение, предпазвани под някаква форма. Ако се лишим от нея, ще останем без защитната си бариера спрямо външната среда. Да, тя ни предпазва от това ние да не изживеем травмата отново. Тя не ни предпазва от абсолютно нищо друго. Даже ни пречи и за установяването на едни истински, директни и честни взаимоотношения. Просто е илюзия, че маската ни предпазва. Идеята е просто да се приемем такива, каквито сме, ако вече сме установили коя е нашата травма, коя е маската, която слагаме. Хубаво споменахте в началото на разговора, че може и отвънка да дойде обратна връзка за това какво е нашето поведение, какво правим с него и това да ни накара да се замислим. Но ако се приемем такива, каквито сме, ако си кажем да, аз имам тази и тази травма, слагам тази и тази маска, вече ще бъде малко по-лесно да се погледнем честно, да се захаресаме, да се заобичаме. Как да се харесваме и обичаме, ако приемаме някои неща като негативни в поведението си, в отношението си към другите хора? Трябва ли да бъдем себе си, ако някак си поведението ни е провокирано от нещо, което не сме ние, което не ни хареса, което не одобряваме? Или трябва да работим, за да се променяме? Според мен трябва да работим, за да се променяме.
Малко са хората, които можем да кажем, че няма травма никаква и са перфектни. Няма такива, защото родителите ни не са били перфектни, за да ни отгледат такива и да бъдем и ние. Второ, ние не сме под похлупак да общуваме и да живеем само с семейството си. Ние общуваме с детска градина, с училище, с колеги, с университет, с течение на времето и на живота. Така че всеки от нас носи някаква травма. Една ще е по-проявена, но при всички положения ще има следи и от някоя друга. Просто да се погледнем честно, да имаме тая смелост да се погледнем честно, да се приемем такива каквито сме, да приемем и другите такива каквито са. Това може би ще ни позволи в един момент да простим на нас, че не сме могли да се противопоставим на травмирането по простата причина, че не сме имали нито капацитета, нито възможността, нито силата да го направим, бидейки малки деца и изцяло зависими от родителите си. Да простим на нас, да простим на тях, защото това е което те са могли да направят. И от тук насетне даже да благодарност и любов и да работим за себе си, да. Добре, много ви благодаря за това, че бяхте днес при мен. Холистичният психотерапевт Лора Джара за травмите от детството и маските, които си слагаме. В следващите минути ще разберем повече за документалния филм По пътя на топлината. Един разказ за благотворителната кампания Изплети топлина. Вижте трейлера, след това започваме и разговора в студиото. Режисьорът на филма Веляна Кашева и организаторът на инициативата Изплети топлина Биляна Вутова са при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Първо да започнем от инициативата. Как протича до момента? Каква е равносметката? До момента протича изключително успешно. В момента така получаваме колети, пратки и различни плетива от цялата страна. За нас сега предстои това да ги изброим, да ги комплектоваме. Така че много скоро ще можем така да ви кажем и вече действителните резултати от кампанията, но наистина в момента е разгаряно всичко, което се случва. Получаваме страшно много неща. Разкажете ми за идеята за филма. Как се роди? Как разбрахте за кампанията? Въобще как решихте да протегнете ръка и вие и да покажете лицата на тези хора, които плетат топлина? Всъщност, идеята за филма въобще не е от сега. Аз се запознах с Биляна и нейния екип още през миналата година, всъщност по-миналата, през 2013, когато беше направен първия филм за Изплети топлина от Иван Марков. Тогава той беше заснел всичко и трябваше това нещо да се сглоби, да се оформи, да се роди вече така от тестото да се извади филма. Така се запознах аз с тези хора. Вдъхновение от раз, буквално. Няма съмнение, че искаш да помогнеш на ние такива хора. И съответно една година по-късно решихме, че този път аз ще поема така работата по цялостната работа по филма. Колко време ви отне? Ами, времето е много относително понятие, когато става дума за това как се прави един филм. Да, със сигурност, за това е любопитно. Филмът беше заснет за много кратко време, по така редица причини. Аз имах едно пътуване в чужбина много продължително тази година. Така по пътя е водещата линия в моя личен план и всякакъв тази година. Затова филмът беше заснет така за сравнително кратко време, наистина. Но в крайна сметка мисля, че успяхме да уловим същината на кампанията, да покажем интересни истории, интересни хора. Финала всъщност тогава това беше филма, отразява кампанията от миналата зима. И така, проследихме откъде тръгнаха нишките и докъде стигнаха. Разкажете ми повече за тези любопитни истории, свързани с плетенето на топлина. Те са изключително много и изключително така докосващи. Много хора всъщност взимат участие в Изплети топлина. От една страна доброволците, които я изплетат и осъществяват, от друга страна ще дарители,
които ни дават възможността да правим това, като наряват материалите от прежда всъщност и игли. Разбира се, всички ние, които сме организаторите с ръцето на тази, на тази кампания, и разбира се, хората, за които са предназначени тези топли неща, именно хората без дом. От историите ще може да видите определено и в, и в филма. Една от водещите всъщност е тази на един от доброволците в, в кампанията, който, вели сега поправиме, но аз виждам като един събирателен образ и се надявам наистина да пресъздаде идеята за това. Това е една невероятна жена, която, изплитайки своето дарение, за нас написа и по едно писмо и една картичка до този човек, за който то ще отиде. Адресирано до една непозната, видяхме и в видеото преди малко. Всъщност с доста повече получатели, това си говорихме с Веляна. Така че това са част от историята, които така всички, които имат желание, биха могли утре да дойдат и да видят. Кажете ни, къде ще бъде мястото на събитието? Мястото на събитието е Дом на киното, 19 часа. Два филма всъщност ще бъдат показани. На Веляна по пътя на топлината от тази година, чиято проекция ще бъде премиерна. И Вяра от Нишки, който е филма за благотворителната кампания от миналата година. Той ще бъде втори по последователност. Кажете ми, историята, която най-много ви впечатли вас, показали сте част от нея и във филма, но какво друго остана във вас, докато наблюдавахте тези хора и цялостния процес? Както и Биляна спомена, за мен един от най-вдъхновяващите хора, с които се запознах по време на снимането на този филм, е Цвета, жената, която пише писмата до непознатите бездомни жени. Тя самата е изключителна личност, просто много сърцата и много добра, наистина, заразяваща с тази своя добрина. Всъщност, така, в една голяма част от филма ние снимаме, така да се каже, от кухнята на кампанията, защото за мен лично, ако човек разбере наистина как се случват нещата, през какво минава екипа, докато организира цялото това нещо, сякаш много по-ангажиран би се почувствал и би се съгласил да даде и своето парченце така в този голям пъзел, ако мога така да кажа, от добри дела. И така, имаме, всъщност ние пътуваме, това е един филм пътуване, както аз казвам. Пътуваме през цялото време, движим се от точка до точка, говорим си през цялото време за това какво се случва по този път, нещата, които срещаме, те въобще не са едностранчиви. И е много интересно наистина да видиш истинското лице на хората, до които стигат. Защото много е лесно да дариш по някакъв косвен начин. Първият филм разказва по-подробно за това нещо, Вяра от Нишки. Смисълът на тази кампания е различен. Да дариш, вплитайки така отношение, време лично, което ти си отделил да направиш. И в крайна сметка, ако можеш и да се срещнеш с тези хора, тогава дарението наистина има един още по-голям и по-значим смисъл за самите тях, които го получават. Разкажете ми за тях, техните реакции. Какво видяхте в очите им през предишните години? През предишните години, всъщност, вие в много голям процент от времето и от очите наистина виждаме много голямо препознаване и много голяма благодарност на това, което те получават. Може би само с едно изречение да напомня, че изпрати топлина една кампания, в която хората, доброволци от цялата страна, изпретят ръчно шапки, шалове, ръкавици и чорапи за бездомните. Нещо наглед много простичко, но същевременно изключително значимо. Те са изключително благодарни на това, което получават, защото то е жест всъщност на съпричастност, каквато е нашата основна идея. Тъй като аз обичам да казвам, в изпрати топлина не топли преждата, топли това, че някой е дарил от времето, от усилията, от емоциите си и всъщност тях подарява. Подарява и надеждата за това, че ти можеш да бъдеш в тези ситуации, но за тебе има хора, които мислят и биха могли, могат и го правят, за да ти помогнат. Същевременно тези плетива всъщност са изключително важни за тях, тъй като те се борят с студа ежедневно. Голям процент всъщност от смъртността, която е на улицата, е породена именно от измръзване. Така че тези топли шапки, шалове и ръкавици им помагат в тази борба с студа, която в някои от случаите е животозастрашаваща за тях. И те успяват да се справят по този начин.
и ще видим и в филма, но когато направихме раздаването миналата година на изплетените неща, ние видяхме много хора, които всъщност бяха с плетивата си от миналата година. Тоест, те си ги пазят. За тях това е нещо важно. И това мисля, че е достатъчно, за да обрисува реакцията им. Разбира се, не винаги е, как да кажа, толкова положително, а може би дори казано прието. Вилена разказва всъщност за това. Защото по някой път това да случиш една такава благотворителна кампания и да дариш не е винаги лесно и не бива винаги посрещнато с разбиране, но това е реалността и... Самите хора ли реагираха по негативен начин, част от тях? По-скоро така организационни неща, но имаме предвид, но като цяло хората се радват, разбира се, че те се радват и... Но това са много различни хора. В крайна сметка, ако ти си един човек, който живее на улицата години наред, може би, каквото и да си имал преди това, какъвто и да си бил, това нещо със сигурност те променя. Ти ставаш със сигурност така. Вече имаш различна нагласа към света и към това, което получаваш от него. Понякога дори не вярваш, понякога те си мислеха, случвало се да ни питат колко струва. Ами не струва, то е за вас от сърце. И така, така че реакциите са най-различни. Но като цяло, разбира се, че тези хора са щастливи и се радват. И ние за това го правим. Защото за мен точно това си мислех наскоро покрай всичките ужасни, ужасни неща, които стават напоследък. Как, когато целият ти ден е залят от такива лоши новини, от страх вече да излезеш на улицата, да се качиш в метрото понякога. Колкото и лоши неща да се случват, когато се случи едно добро нещо, един добър жест някой, когато направи към теб, сякаш забравяш за всичко и просто това, тази една малка частичка от една добрина, която някой е решил да направи, ти връща веднага цялата вяра на пух на всичко, което си видял преди това и за което мислиш и се притесняваш ежедневно. Така че за мен за това е важно. Аз съм и журналист и винаги се старая да показвам добрите примери, добрите истории, защото вярвам, че доброто е по-заразно от злото. Със сигурност е така. Още веднъж да поканим нашите зрители. Утре? Утре 19 часа, Дом на киното. Ще видят по пътя на топлината и Вяра Отнички, а ние ще бъдем там и ги каним от сърце. И прожекцията е благотворителна. Това е важно да кажем, че да. Тя ще... Всички пари събрани от билетите... Колко струва билета? По 5 и по 7 лева са. Mm-hmm. 5 с намаление за студенти и пенсионери. Парите ще отидат в помощ на кампанията, която има всъщност разходите, които имат, за да може всички тези сплетени неща да стигнат до хората, до цяла България, защото тя наистина стига до цяла България. Това не са само бездомните на София или хората в нужда тук. За това ще отидат парите, за да може тази кампания да зарадва още повече хора. Така че заповядайте, за да го направим заедно. Благодаря ви. Успех, момичета, и адмирации за това, което правите. Сега продължаваме с рубриката ни лица и в следващите минути ще ви срещнем с Evox Magic и с DJ Тишо. Известен български илюзионист ще ни разкаже повече за шоуто си Абракадабра, Бяла магия, което предстои на 13 декември. Сега ви предлагам да видите трейлъра към спектакла, след това ще научим и повече.
Magic и DJ Тишо вече са в студиото. Здравейте и добре дошли. Добър ден, здравейте. Всъщност, да обясним на нашите зрители, че DJ Тишо всъщност е отговорник за саундтрака на спектакъла, който предстои. Нали така? Така. Правилно разбрах. Аз съм човека с музиката. И предния път, когато ни гостувахте, си говорихме, че всъщност това много подсилва ефекта. Това ли е търсеното нещо и в този случай за предстоящия спектакъл? Ами да, умишлено го направихме по този начин, да има съвременно модерно звучение, с готин саундтрак, с живи танцьори, с облечени в стимпънк, малко по-шантаво, съвременна хубава магия, големи реквизити. И това е. Общ облик. Модерен. Малко по-различно от това, което обикновено в България се прави. И българите са свикнали, нали, там излиза един чичко с фрак и си изнася, нали, едно съндъче на... Застрани го! Да, на едно краче и някакви неща прави. Това няма нищо общо, което е подготвил той. Защо се сприема дует мания? О, ние с тях още преди доста години бяхме записали едно коледно парче и тогава се получи много сладко. След което се изгубихме, тя Даниела беше в Щатите за 7 години и като се върна, се намерихме, звънна ми, видяхме се. И аз, като говорихме с Ивокс, че трябва да направим някаква песен, за да така да подсилиме нещата около шоуто, пък и Коледа е, хубаво е да има нова българска коледна песен. И ми хрумна и му казах, това са момичетата, с Мания ще работим. И той каза, нямам нищо против. Всъщност истината е, че имаше много кандидати да се включат в песента. Беше голямо надаване, надцакване, но те спечелиха. Със сигурност, женското присъствие е важно. Той тише по тази част. Кажи ми за шоуто, което предстои. Какво си подготвил? Какво е по-различното от едно илюзионно шоу, което всеки си представя, като чуе тази дума? Това е едно доста различно за нашите мащаби в България. Идеята ми хрумна след като гледах седемте... Всъщност най-голямото магично шоу така се води, което между другото, искам да кажа, че вече трети месец е на Бродвей. Там магично шоу никога не е. Дори Дейвид Копърфилд не е работил там. Това са 7 илюзионисти, събрани от австралийски продуцент, които имах щастието да ги гледам в Белград първата част, а втората в Истанбул. И оттам ми хрумна идеята, нали, с моите приятели от клуб Сенко, Ирко, Мандрак и Мак Айван, да направим една така колаборация, да се събереме и да направим един такъв спектакъл. На 13 декември в Независим театър ще се случи събитието. Колко от 19 часа. Има билети още, предполагам. Ами на финал са. Добре, да побързат всички. Абсолютно, ако искат да ни гледат, ако не първостоящи. Или ако не да гледат сега всеки следобед с Криси, няма да имам достатъчно, но да, знам, че си ни подготвил нещо. Мога ли да ги използвам? Аз през цялото време се чудех. Не ги режеш, защото няма с какво да си слушам. Някакви диджейски аксесуари. Това са натиши слушалките, да. Така, да. Какво трябва да ги проверя? Искам да погледнеш, нали? Да. Сега, ще те помоля, ти една ножичка съм ти донесъл. Да. Може ли да ги ползвам слушалките аз вече? Да. Така, така е редно. Искам... Ей, тук да срежеш. Е, нищо ца, ти ще ми е приятел. И на мен ми е приятел, вече няма да ми е приятел. Все пак съм магиосник, нали? Сериозно ли да го удреш? Да, режи. Давай, нищо. Това е още едно малко парченце. Вижда ли се хубаво как? Останах си да слушам. Тишо с нея искам да... Няма, после ще трябва да купувам слушалки. Ето едно малко парченце тук. Да. Айде още едничко за късмет да му бъде. Ние тотално ги засипахме. Ами той Тишо, нали ти казах, че ми е приятел, че няма как. Ма имаш и поляник да ги запоим после. Ето сега ще видиш. И както се казва и в моя магичен спектакъл, абракадабра. Значи, добре, спокойно съм, отдъхвам си. Добре. Ще си слушам музика. Да, живи и здрави са. Живи и здрави. Моля те, замисли ги, че да не ги съсипеме. Аз ги привели, че наистина нещата отиват на зле. И това, поради едно труда. Да не бръкнеш пак, да ми ги хванеш от врата. Ти хубаво да ги палиш. Да не изчезнат една около джоба. Въпроси ли ще ми задаваш тук един въпрос? А, искаш направо да минем? Еми, не знам. Окей. Вчера направих едно предсказание. Всъщност аз много обичам да работя ментал. Това е една магия, която просто изумява хората, защото това е начин да комуникират два мозъка. Всъщност ти не го знаеш това. Обаче аз вчера с нощи в 19 часа направих моето предсказание и го запечатах ето в този плик. Така. Вижда ли се на камерата? С нощи в 19 часа си влязъл в моя... Твоя мозък, да, след... Да, мислите ти и това, което ще се случи. Да, той Тишо беше свидетел, между друго. Така, държа в ръцете си карти, написани с имената на известни личности. Това е Кристиано, Роналдо, естествено, Рафи, той ми е голям приятел,
Дейвид Копърфилд, естествено, Дженифър Лопес и така нататък, Бил Клинтън. Ще помоля да си сложи двете ръце така. Поставям едните тук, другите тук. Така. Сега, абсолютно твой свободен избор е, кои ще елиминираш от играта? Помисли си. Ето тези. Тези, елиминирана. Да. Ако искаш, вече е късно. Дай ми ги. Значи тук останаха Бил, Григор, Гришо, да, и той също ми е приятел голям. Така, едната ръка, втората ръка. Отново, твой свободен избор, кои ще елиминираме? Значи Григор си го оставям, чакай да видя къде беше. Дай. Тези... Другата ли? Не, да, Гришо. Тук е Григор. Държа тези. Си го. Okay. Дай ми ги тези на мен. Тук останаха 7, 8, 9, 10 карти някъде. Ще те помоля да посочиш една от тях. Посочи я с пръст. Ей, тази. Тази? Да. Ето тази. Точно тази. Тази карта. Да. Ще те помоля, дай си едната ръка към мен. Така. И искам да поставиш другата отгоре. Така. Тук, значи, бяха Димитър Дърбатов, надявам се, Джордж, Майкъл, Ерике, Мария и така нататък, да не ги изборявам. При теб, за теб може би е интересно, за мен надали ще бъде интересно. Кой се падна при теб? Е, трябва ли да ти кажа? Нали, трябва да кажем и на зрителите. Аз мога да покажа, пък ти може покажи, да ми кажеш. Покажи, добре, покажи. Ето, показвам. Върни сега всички да видим. Така. Само пръстчето. Анджелина? Анджелина! Това е моето предсказание. Тук има тремоло. Анджелина Джоли. На 6 месеца обаче. Не ми прилича. Не ти се получи. Това съм аз на 6 месеца. Добре, пак не ти вярвам. Да. Това е Барак Обама на 6 месеца. Симпатичен е бил. Ким Сен Ир. Е, добре. Това се случва в ръцете ми. Да. Чудесно, аз оставам без думи. Сега трябва да продължа разговора. Знам, че ти предстои пътуване до Испания, откъдето имаш покана от известен менеджер. Да, имаме предварителен договор подписан за това лято. Майорка е едно голямо вариете, което искат да представим нашето шоу. Ще го представим, няма проблеми. Всъщност това не ми е първо пътуване до Майорка. Аз още 2006-та работих там. След това обиколихме Канарски острови, в Анталия представихме голямото ни шоу. След това Менорка, пак Майорка. Още е пътувам. Как се приема в чужбина? Много по-добре, отколкото България. Не, защо? Българската публика е страхотна публика. Така е. Аз с голямо удоволствие и с голям кеф работя тук, защото българина заслужава да гледа наистина хубави неща. Модерни, съвременни, хубава музика да слуша, готина магия. Трябва да се забавлява и все пак аз съм си българин и винаги съм го казвал. Тишо, ти като си с общо взето обграден от такива магиосници около себе, прихващаш ли нещо? Не. Даже не знам как е, добре, стават не нещата, кажа, макар да ти че издават... аз нали, пускам нещата от сцената, когато работим в шоуто. На самата сцена ми е пулта и оттам пускам музиката и пак нищо не съм разбрал кое как се прави и реших, че си е магия, да не се старая да то познавам. То по-добре понякога не да добре, така. Да кажем още веднъж 13 декември. 13 декември, 19 часа, независим театър, това е бившия модерен, много готино място. Там ще се случи цялата магия. И другото, което е, че това е едно шоу за цялото семейство. Точно това ще те попитам. Какви хора идват? Основно родители с деца или има и хора, които са... Вече доста фенове имаме и на самото шоу и всеки индивидуално от нас като изпълнител, като артист. Така че всякакви хора. Но това е спектакъл за цялото семейство. Дори за най-малките ще има една огромна изненада. Дядо Коледа при нас пари ще се появи. Свързах се с него ментално. Да, точно така. Свързах се ментално и го поканих и той прие. Ще дойде и ще има и за малките изненада, за най-малките. А всъщност?